Здравейте, аз съм Бенифиус и това е епизод 3 на Diablo 3 BG подкаста. В нашата страничка във Facebook вие гласувахте за Rift Fishing тема и сега ще ви обясня накратко какво означава Rift Fishing и какво може да направите относно него, как може да подобрите вашия Rift Fishing или някои от нещата, които куцат по принцип в Rift Fishing, просто за да сте наясно с тях. Значи започвам с следното нещо. Rift Fishing е съставен от три неща. Сила, изпълнение и адаптивност. На всеки от нас в даден момент в играта ще ни се наложи да правим грейд рифтове. Било то, защото трябва да си апгрейдваме дженовете, било защото ще трябва да си подобряваме рекорд, нали, ако имаме желанието. Или в крайен случай, вече ако играме за ладера, това е задължително. Вече когато играете за топ ранг, Rift Fishing е 100% присъства. Rift Fishing представлява следното нещо. Той започва все повече да се налага, когато започвате да изоставате с някои от факторите ви изпълнение, сила или адаптивност. Сега ще поговорим за тях, за да може да не добиете по-голяма представа. Какво представляват те? Силата, това е съвкупността от всички ваши предмети, от тяхната сила, мисъл, дефанзивни статуи, атакуващи статуи, афикси, ролове, правилни, неправилни ролове, дадения ви предмет, предметите, които сте посочили в куба на канай, джемовете, които ползвате, аугментите по предметите, да не забравя нещо, в смисъл магиите, руните, които слагате по тях, ако играете в партии, също и съвкупността от силата на цялото и парти, нали, тези неща, само че за вашите съотборници, така да го кажем, също оказва много голямо влияние. Друго, което също е много важно, е вече изпълнението. Да кажем, дали се възползвате максимално от вашите умения, които имате, нали, като магии, които сте си избрали, дали използвате всички бонуси, които получавате по време на нивото максимално, дали изигравате правилно билда си, защото знаем, че някои магии, за да направят по-голями поражения, трябва да се направи цяла комбинация, да кажем стар импакт уизарда, първо си пускате да вземете стакове един път, взимате втори стакове, трети стакове, чакате да дойде ротация на Conviction of Element, да е на Arcane, след което той пуска един, пуска втори и прави супер много големи поражения. Това е много важно, примерно, дали следите и изпълнявате тези неща, не точно това е изпълнението, общо взето е това дали играете правилно. Дали сте добър играч, дали сте си научили билда, дали ще изиграете правилно ситуацията, това е изпълнението. Примерно, най-елементарния, да кажем, пример с пръстените фокус и рестрент. Знаем, че едните използват генератор умения, другите ползват праймари умения, за да се активира един от двата пръстена. Когато активирате двата пръстена, получавате по-големи бонуси, в смисъл за поражение и за дефенс. Трябва да следите дали ги пускате на често, дали ги губите бъфовете. Също е с Travar Pledge и Compass Rosa. С лом пръстените, нали, за билдовете. Дали изпълнявате всичко, защото може, знаете, че лом пръстените. Това са единствените сет предмети, които може, нали, да носи, да бонуси, които може да носите. Може да сложите сет предмет също друг, но той не трябва да е да получава бонус, нали, да слагате втори. Защото по този начин на всеки предмет, който е древен, получава, примерно, кажем, в момента ще ви излъжа колко процента бонус демидж. И ако обаче е активен през това време, да кажем, сте сложили две части, да кажем, на талия, защото в момента това ми е първото, което, в смисъл такъв, първият сет, който ми хрумва. В момента, ако сложите две части обаче на талия, и на всяка друга сте облечен отново с древни предмети, ви няма да имате този бонус от лона и фактически няма да правите, да кажем, 11 предмета по 600% демидж или 6000% и 600% демидж. Това е изпълнението. Какво влиза в, какво е адаптивност? Адаптивността е третия фактор вече. И адаптивността е съвкупността от мобовете, картата, нали, която и се падне етажа, пилоните, боса, изпълнението, дали ще изиграете правилно нещата, общо взето дали Blizzard ще ви помогне с по-хубава карта, като
Вече адаптивност и може би точно рифт фишинга за баланса е целта да се достигне един лимит на дадения герой или на даденото парти, след което вече адаптивността взима по-големия връх, защото ако му не успеете да се адаптирате, независимо че ви е по-слаб героя, защото в един момент може да стигнете до една безпомощност, в смисъл да кажем отварят си някакво ниво, дали било соло или в група, и изоставате супер много в времето. Това означава, че вие не може да се адаптирате към нивото и също така ви куца някои от другите два аспекта. Когато изоставате с малко, това означава, че вие може да се адаптирате към самото ниво и имате шанс да го затворите. Но и с малко късмет, да кажем, пилоните, мобовете, етажите. И естествено решенията, които ще вземете в даденото парти, което е едно от наистина сериозните неща, защото по някой път трябва да прецените дали да оставите някакъв пилон, дали да вземете даден пилон, дали да скипнете етаж, дали да скипнете елит. Има една практика, която е, да кажем, понеже е за топ хай, нали, грейт рифтовете, ако видите пауър, може да си го запазите, ако няма да направите много голями поражения с него. Смисъл такъв, ако има много елити, има много траш и сте почти сигури, че може да избиете много от тях, може да го вземете. Но ако се падне примерно в първо ниво, може да го оставите и да си запазите примерно 2-3 до 5% моби, които да изчистите. Отивате във второ ниво, в трето ниво, ако трябва до 10-то ниво. И остават примерно, да кажем, 98%. Връщате се в града, влизате отново в портала, убивате и призовавате гардиана в първо ниво, където е пауъра, защото в много големите ранкове или когато не ви достига много демидж, ако знае за бос килъра говорим, не му достига много ден, че му трябва задължително пауър, вие трябва да го запазвате почти всеки път. Та, адаптивността е може би един от най-кутащите фактори, защото да кажем силата, нали, силата ви ще си намерите предметите, изпълнението ще се научите рано или късно, ще успеете да се научите да си правите нещата. Ако не можете, не се притеснявайте, просто сменете класа. Ако примерно играете бос килър и не се справяте добре, да, играе ви се, ще играте на по-низки нива, примерно на някакви спидове, минете на саппорт, дигнете си джемове, или пък траш килър, значи за Уизър ви трябва почти задължително макро, за да може да го играте както трябва, защото иначе ви трябват адски предмети, адски ролове, и без макро мисля, че може да си играе до към 125, но трябва да сте изключително бързи, с бързи пръсти, много изморява и е доста труден билда като цяло без макро. Друго, какво мога да ви кажа за адаптивността? Тя е най-куцащия фактор в крайна сметка, защото, както казах, предните два фактора ви може да ги преминете, да си намерите предметите и да се научите. В адаптивността стига до един момент, в който вие, да кажете, имате демидж, партито играе добре, но не ви достига нещо и това е вече дозата късмет, защото вие вървите с времето, обаче ви се пада второ ниво, гадно трето ниво и вече трябва да избирате new game, наново да отварате, докато не ви се падне подходящата карта. Да, обаче пада ви се подходящата карта, обаче мол вътре е гаден. Мисъл, не ви дава прогрес, защото може да ви се падне хубава карта и вие да не може да се адаптирате поради това, че няма достатъчно добър моб. Затова трябва да мислите някакви други решения, дали да скипнете, дали да направите тук пула. Това вече идва и истинската адаптивност, решенията. Наистина в някои моменти има много важни решения, които трябва да се вземат. Може да ви изглежда, може по-точно да ви струва малко смешно, но наистина по някой път, ако решите да запазите даден пилон, това може да ви спаси целия рифт. Случва ми се да гледам стримове на живо или да съм в разговор с други хора, които пушат за ранки едно примерно и някой на своя глава да вземе, да кажем, спид пилон, който накрая обаче просто е излишен да се взима за момента, защото вие сте точно на края за следващото ниво и може да си го запазите и се вземе и следващото ниво да е супер добро, да заредите, но да не ви стигнат и ни примерно, да кажем, 10-15 секунди. Като този спид би могъл да помогне супер много на бос килъра, в смисъл да стакне по-бързо Bane of the Stricken Gem-а и изобщо, нали, прямо да спестите примерно 10-15, дори 20 секунди.
Много е важно да се разбирате в партито и да решите, примерно, отваряте гадно ниво. Казвате, окей, дайте да видим до второ ниво. Виждате, че и второ ниво е гадно. Отиват си в менюто, стартирате си едно, правите си new game. Виждате пилоните. Много пъти може да вървите с времето или да водите, да кажем, една-две минути. Отивате следващата карта, пак става. Но вие започвате да изоставате, защото нивото не е чак толкова хубаво. И чакате и започвате да разчитате на пилоните. Един от най-хубавите пилони точно за това нещо е да кажем кондуита, който е хубаво да се взима между 4 и 8 пака. Зависимост на колко пака имате и зависимост колко са наточени самите елити. Ако обаче имате да кажем 2, 3, дори 4, 2 или 3 по минимум, ако имате 2 или 3 иллюзиониста в паковете, които ще събирате, е хубаво да изчакате и да не го взимате много рано и да не трупате повече елити, защото иллюзионистите са един изключително гаден елитен пак. Нали, той е фикс към дадения елит, но когато елитът е с този изключително неприятен афикс за кондуита, вие може да сте ги оставили на, да кажа, на 50%, но имате 2-3 пака, които спамват такива гадини, а знаем, че кондуита бие до 16 цели, нали, смисъл 16 мола. В разстоянието, което сте вие, може да удря. Тъй като е намален, той прави много демидж, но таргетите, които може да удря едновременно, това са толкова, 16. Тъй че трябва да си направите много добре каква сметка ще, как ще го изиграете. Проблемът е, че картите са кофти, доста хубавите карти са малко и затова ще се налага, когато, нали, преминете вашия праг на безпроблемно минаване на нивата, започва същинския рифт фишинг. Мисля, вие го имате постоянно този рифт фишинг, но той не се усеща, когато рифта ви е един вид перфектен. Перфектен рифт може да значи това. Отваряте си 50 и вие просто го изривате. Това пак ви е перфектен. За вас всеки рифт ще е перфектен. Перфектният рифт става вече, когато усещате, че не всяко ниво може да го затворите. Започвате да фелвате или изоставате супер много. Но ако изоставате супер много, вече ви нямате сила и изпълнение. Адаптивността малко спада, но когато вече вървите с времето или малко пред времето, тогава вече идва адаптивност и чакаме перфектния рифт. Също което, освен перфектния рифт, перфектните моби, перфектните пилони, как ще ги изиграете и накрая, много важно, как ще си изиграете боса. И естествено какъв ще е бос, защото в зависимост от билда на бос килъра, някои босове са много добре, някои босове са много зле. Да кажем за ратма бос килъра, почти всеки един бос може да се справи, в зависимост ако човек си го изиграе, защото първо посочва, трябва да оцелява естествено. Посочва един път скелетите, след което си поддържа другите скелети, там, които му дават за attack speed, скелетал мейдж си го поддържа. С рунта за арчерите, които дават допълнително атак спид и никога повече не цъкате. Значи това не е проблем, освен ако не е Хамелин, който по някой път като пуска ратовете просто се залъгва и не биете. Вие трябва да стаквате с трикена и по този начин ще им дигате техния денеж, но това в някакво друго видео ще го разгледаме, тъй като вече стана доста време това, което говоря. Общо взето това е рифт фишинга. Проблемите са доста по-сериозни. В смисъл в предмети, в билдове, в начин на игра, дори лага оказва влияние, картите оказват влияние, процента, който дават за прогрес мобите също оказва влияние, те също са проблемни. Но точно за този проблем, ако искате, ще говорим в някой друг епизод по-подробно, защото подкастът ще стане много дълъг, вече почти 15 минути. И ще се надявам, нали, да коментирате какво искате да чувате за играта, какво искате да ви се обясни допълнително. Може да пишете във Facebook, в YouTube канала ми, или във Facebook страничката на D3BG, или във форума ни, където ще се опитаме да ви отговаряме максимално бързо. Може да ударите един палец нагоре за видеото и благодаря, че изслушахте и в кавички изгледахте този подкаст. Аз съм Бенефиус и това беше всичко от мене. Лек до скоро и до следващия път.